Дами и господа, изминаха повече от 7 десетилетия от края на най-страшната война в историята на човечеството. На 9 май 1945 година с подписване на капитулацията на Германия завършва Втората световна война. В нея, освен Русия, участват още 60 държави, като пряко е засегнато 80% от населението на Земята. Военните действия се водят на териториите на 40 държави. Загиват приблизително 60 милиона души. Победата идва с цената на много жертви. Десетки милиони дават живота си в името на тази кауза. Народите на Европа дължат своята благодарност на страните от антихитлеристската коалиция, дали най-голям принос за победата и освобождаването на Европа и света от кафявата чума. Но стига статистика. Цената на това 5-годишно безумство не трябва да се измерва в цифри. Цената на тази война се измерва само със страданията на хората. Измерва се със страданията на останалите живи хора. 9 май – празник на победата над хитлерофашизма. 9 май – празник на обединена Европа. Два празника в една дата. Историята реши така. Победата ни завеща девиза: никой не е забравен, нищо не е забравено. 5 години след Ден Победы е датата на второто раждане на Европа, когато прозвучава знаменателното изречение на Роберт Шуман: мирът в света би могъл да се съхрани само с нашите общи съзидателни усилия. И неговата декларация постави началото на обединена Европа. Дами и господа, ако искаме всяка година на 9 май да чуваме одата на радостта, наш дълг е никога да не забравяме этот Ден Победы. На всички добър вечер и добре дошли. Тя е унази, първата, голямата любов, която те следва цял живот. Обичаш я до смърт, готов си на всичко, само за да поседиш до нея, да вдъхнеш розовия й парфюм и да видиш пшеничените й коси, развени от вятъра край морето. А тя, хубавицата, дори не забелязва любовта ти. Гледа те закачливо и с усмивка успява да открадне малкото, което имаш. Опиташ ли да се отдалечиш от нея? Те следва и мами с аромата на летните вечери. Безсилен продължаваш да я обичаш. Искаш да избягаш, искаш да можеш да я забравиш, но тя те вика с самодивските песни и ти забравиш всичко за още един залез с нея. Тя е България. България, пред нея слънцето скланя глава, то наднича в очите на рая. Алпийски красоти, вековни борови гори, красиво Черноморие. На тази малка територия, почти невидима на световната карта, са съчетани хладната гордост на Балкана, спокойното плискане на морските вълни с нежния аромат на роза. В тези места живее един прекрасен народ, известен със своята древна и настояща култура, със своето трудолюбие
и гостоприемство. В него има една магия. Магия, съхранила древния дух по нашите земи. Магия, която ни е запазила като народ през бурните дни на хилядолетната ни история. Една магия, която е жива и днес. Магията на българския фолклор. Песни и танци, музика и ритъм вплитали се в едно, предавали се от поколение на поколение, са останали живи и днес в паметта на българския народ. И ако казват, че в своите песни всеки народ влагал душата си, то в нашите народът е вложил сърцето си. Фолклорен ансамбъл Първомай започва своето съществуване преди 40 години, през далечната 1984 година, като народен хор с 17 солистки. Групата бързо прераства в народен женски хор. И макар, че през годините през него са преминали над 70 изпълнители, първоначалното ядро е запазено до днес. През 1996 се основава оркестър Дионис с ръководител Петър Тенев. По естествен път, чрез обединението на съставите,
се създава ансамбълът за народни песни и танци към читалището. От 1996 година хорът прераства в певчески фолклорен ансамбъл. От 2000 година към него се включва мъжка партия, която по-късно прераства в мъжка фолклорна група и днес носи името на Стефан Филипов, наш съгражданин, един от основателите на първомайската група. През месец септември 2022 година към ансамбъла се присъединява и танцов състав Първомай с ръководител Адриан Драгославов и от певчески фолклорен ансамбъл се преобразува в фолклорен ансамбъл Първомай. През тези 40 години ансамбълът получи признанието на публиката и специалистите, които оценяваха великолепните и артистични изпълнения на състава. От Международната фолклорна организация Българска секция Общество и фолклор съставът получи специален сертификат, удостояващ присъдена първа категория и право на участие в международни изяви. 40 години диригент на ансамбъла е Кичка Петкова. Години неуморна работа и висок професионализъм, всеотдайност и отговорност към създаването на най-подходящия репертуар на фолклорен ансамбъл Първомай. Честит юбилей! Честити 40! Добре дошли на нашия концерт. Радвам се, че вие всички станахте съпричастни на нашия юбилей. На сцената зад мен са подпевели всички певци от фолклорен ансамбъл Първомай. Някои от тях виждате, че са по-възрастни, други са по-младички. С тези по-възрастните аз работя вече 40 години, а с младите малко по-отскоро.
Радвам се, че през тези години имахме много изяви, много концерти, много конкурси, турнета и всичко това е един огромен труд. Труд безвъзмезден, труд, за който тези хора никога не са получавали някаква материална наглада. Затова сега искам да им кажа от сърце ви благодаря. Благодаря им за това, че ми повярваха още на времето и че през тези много години са ме следвали и сме имали големи успехи. Какво ни е обединявало? Най-напред ще кажа любовта към българската народна песен. След това традициите, които имат всички в своите семейства. След това вдъхновението, с което изпълняват тези песни. След това веселбата, която съпътства всяка репетиция и всяко събиране. След това, когато избавяме една песен и когато видят, че става, те също са много щастливи и са вдъхновени и въодушевени и пеят от всичко сърце. Преди малко отпред издадахме по случай юбилея брошура 40 години ансамбъл Първомай. Хубаво е, че при всеки юбилей ни отбелязваме с издаването на такива брошури. Но тук, в тази брошура, има едно стихче, което искам аз да кажа сега. България е пяла, България пее, България ще пее. През тези много години ние сме научили много песни. Над 130 песни сме научили, които са едногласни, двугласни, тригласни, четиригласни, многогласни. От тези песни за този концерт ние сме избрали най-хубавите, най-звучните, най-впечатляващите и най-трудните, за да оцените нашето майстърство. Дами и господа, на сцената е ансамбъл Първомай.
Танците на моя народ. Танците – магия за душата и опият за тялото. Танците – сила за духа. Гонят умората и лошото настроение. Положителна енергия се ражда сякаш от нищото и завладява танцуващите. Веднъж започнеш ли, част от теб завинаги остава в танца. Тялото ти танцува, а ти просто го следваш. Няма нужда да гледаш чуждите стъпки или да се вслушваш в мелодията. Ритъмът и звукът са вече в теб. А в българските народни песни и танци се крие цялата история на България. И когато човек пее и танцува, или просто наблюдава и слуша, може да усети всяка една стъпка, силата вложена във всяка една дума. И това прави танца още по-красив и истински. В песните и танците българинът влага всичко от себе си, всички чувства, мисли и настроения. Танцуват и пеят тяло, душа и сърце.
В инструментално-песенния фолклор от Тракия името на Стефан Филипов присъства сред най-популярните личности. Тромпетист, певец, композитор. Утвърждава тромпета като водещ инструмент в Народния оркестър. И днес две хора от репертуара му принадлежат към бисерната броеница на българския фолклор. Това са Първомайското и Бачковското хоро. Музикантът е познат на поколения пристрастени любители, причислен е сред еталоните на сватбарския фолклор. Певческият му глас е разпознаваем и обичан. От 2016 година мъжката фолклорна група носи неговото име. Lord
Либеле, либе љубаво, постои ти, либе до мене, постои ти, либе до мене, да ми се радват очите. Попей ми, любе на мене, попей ми, любе на мене, да ми се радва сърцето. Фигури вплели наследство, обич от най-ранно детство, лъч светлина от звездите, които напомнят предците, легенди разказвани с песни от време далечно известни, ритъм на танц ни събира, в нас вечността се намира.
малки моми, хубави моми, кога голями пораснахте, до вчера с деца играли, днеска сте хоро повели. Лица си, моми, повдигнете, там едни очи погледнете. Песен, моми, запейте, сърце, моми, разлюлейте.
Българка е, шепнат ветровете. Българка е, първа е по хубост. Българка, по-нежна е от цвете, дето не понася капка грубост. Българка е истинска богиня, в бяла рокля с везени шевици, сякаш дар от райската градина. Българка е, песен да запее, птиците в гнездата онемяват. След усмивката й слънце грее, Господ с шепите си е давал. Българка е, първа под небето. Българка е, с обич в сърцето тя белязва, сякаш е вълшебница.
40 години участие в концерти и фестивали у нас и в чужбина. Награди, медали и отличия формират богатия творчески актив на фолклорен ансамбъл Първомай с диригент Кичка Петкова. Не можем да не споменем малка част от наградите. На 10-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, град Хисаря, ансамбъла печели диплом и специална награда Златен медал, номинация Гранд При Златен Орфей, грамота за приемственост между поколенията, грамота за съществен принос при съхранение и развитие на балканските традиционни народни изкуства. Кичка Петкова е удостоена от председателя на журито с титлата маестра. На национален фестивал Тракия пее село Радиево, мъжката фолклорна група печели първа награда. На 8-ми национален преглед на любителските народни хорове и групи за обработен фолклор Ганчо Михов в село Първомайци тази година, женският народен хор извоюва първа награда – златен медал. Фолклорен ансамбъл Първомай бе отличен със специалната награда на кмета на село Първомайци, а художественият ръководител Кичка Петкова получи награда на името Ганчо Михов от настоятелството на Народно читалище Иван Вазов в село Първомайци за диригентско майсторство.
Един народ и силен, и богат, посреща с хляб и сол, с цветя закичва. Един народ, потомци на кобрат, до огън мрази и до кръв обича. Засукал песен рано, още в мрак, надигнал бъклица с червено вино, под писък на куршум развял байрак, за хубост и за благо на родина. Той още помни страшната си клетва, с вода и здравец си поръсва рани, прегъва крак пред кръста светъл и извора на белоновата Гергани. Един народ, и жилав, и корав, по-горд от лъв, по-силен от орела, хоро играе върху жар с гняв. Пред този народ главата съм си свела. А когато чуете, че тъпън забие вълшебните български ритми, когато сърцето ви забие много по-бързо от нормалното, когато нещо започне силно да трепне във вас, не се притеснявайте. Българи сте. Това е нормално състояние. Това е нашия ген и произход. Закърмени сме с българския фолклор и българската народна музика.
случай юбилея на фолклорен ансамбъл Първомай с ръководители Кичка Петкова, Петър Тенев и Адриан Драгославов ще поднесе поздрав кмета на община Първомай Николай Митков. Уважаеми съграждани, ще ми позволите от името на вас, присъстващи в залата, на всички граждани на Първомай, да изразя своята възхита от това, което правите, не само тази вечер, а през всичките тези 40 години. Защото в името си вие носите името на нашия град и навсякъде, където сте били из България по света, сте прославили него, нашия град. И това, което видяхме тази вечер, като изкуство, което ни представихте, като начин на пеене, на многогласово пеене, което много рядко се среща в хоровите общински в България, ни показва, че вие сте на изключително голяма висота, национална висота. Затова ви благодаря на хористите първо на хор ансамбъл Първомай, на музикантите от ансамбъл Първомай, на танцорите от ансамбъл Първомай и искам да изкажа специална благодарност на жената, която през всичките тези години ние виждаме, че ръководи хора, която 40 години е ръководител на ансамбъл Първомай, Кичка Петкова. Госпожо Петкова, нейно лице заслужава тези хора и в нейно лице заслужават най-голямата награда. Аз смятам, че това е обичта на публиката и аплодисментите, които чуват в тази зала и в залите на нашата прекрасна България. Продължавайте да съхранявате българския фолклор, подготвяйте децата на Първомай, за да прославят както вас нашия град. Благодаря ви за всичко, което сте направили. Разбира се, благодарствената грамота на ансамбъла. Ще се обърна и към Петър Тенев, който е ръководител на оркестър Дионис, който през всичките тези години също акомпанира на ансамбъла. Благодаря на всички музиканти, благодаря на Адриан, който отскоро заедно с танцовия състав се включи и образува този прекрасен ансамбъл. Благодаря ви, вярвам в приемствеността и в това, че ансамбъла ще продължи още не 40, а още 3 пъти по 40 най-малко. Читалищното настоятелство удостоява Кичка Петкова с статуетка 40 години с музика в сърцето по случай 40 години творческо-сценична дейност. По случай юбилея на ансамбъла са получени поздравителни адреси и цветя от председателя на Общински съвет на община Първомай Светозар Славчев, заместник кмета на община Първомай Радослава Ставрева, отдел образование и култура, ръководството на пъсматерийна фабрика Искра, Център за обществена подкрепа град Първомай. А сега специален поздрав
за Кичка Петкова от целия ансамбъл. Всяко ново начало започва с любов, млада, тръпнеща и дръзка. Трябва искрена обич и много отдаденост, за да дойдеш в нов град и да го направиш свой, да го спечелиш. Трябва силна вяра и упование, за да се влюбиш, за да влюбиш хората в своята кауза. Трябва кураж, постоянство и целеустременост, за да опазиш съграденото с десетилетия. Трябва личен чар и харизма, за да направиш от една група хора семейство. Трябва магия. Магията на Кичка. Любов към родните традиции и обичаи, отдаденост на каузата, да пази жив българския фолклор, целеустременост и постоянство при непрекъснатата работа за развитие и опазване на народния хор, прераснал в ансамбъл. Харизма, с която пленява публика и жури. Любов, отдаденост, вяра, целеустременост, постоянство, харизма. Всичко това е тя, нашата маестра. Честит 40 годишен юбилей, Киче! Благодаря ви, че бяхте с нас и споделихте този прекрасен юбилей. Заповядайте отново на 14 май от 19 часа на пиесата "Търси се шмекер" на театрален колектив Иван Караславов.